Здравейте! Това е първото ми видео за теория, така че малко се притеснявам. Теорията ми може някой да сметне за интересно, други не. Но тя е, че в играта се използва златна чика. Проблем е, че както се знае, златния Фреди и златния Бъни, т.е. Принц Трап, са жълти. Но е невъзможно има златна чика, което ме навежда на мисълта, че може би има обикновена чика, която може би била оранжева, но са преценили след затварянето на Fredbear's Family Diner, че ще е по-добре да запазят жълтата, оранжевата да я затворят, защото сигурно цветът е бил по-подходящ. И така, седно играем срещу златната чика. Идеята ми дойде, като се замислих, че след като в третата игра на няколко места се забелязват златни кексчета, някои от плакатите, понякога се появява златно кексче. И оттам ме навежда на идеята, че може да има златен Фокси и златна чика. Но до сега не сме ги виждали, нито на сцената в мини-игрите на четвъртата част, нито в някоя друга част. Но може би имал оранжева чика, обикновена чика, не знам точно какъв цвят, и да имал и златна чика. Но да се преценили, че ще е по-добре да запазят жълтата, както преди малко казах. И така, след като са затворили златния Фреди, златния Бъни и златния Фокси, вероятно. Не мисля ли да има само Фреди и Бъни, които да са златни? Според мен цялата група е била имала и златна версия. Сигурно в друга локация. Но всичко не съм сигурен. Сигурно. Всъщност как вие прецените? Напишете в коментарите какво вие мислите. Довиждане.